Здравейте, приятели! Добре дошли в моя канал за спортни карти BG Card Collector. Днес ще отваряме нещо много интересно. По случай 200 може би абоната, не знам дали сме ги стигнали. За това клипче, така че се надявам да сме ги стигнали, защото кутиите, които сме приготвили, са брутални. Или кутията. Ще видим. Днес ще отваряме ето този красавец. Имаме два от тях. Още не съм решил дали ще отварям и двата, но по-скоро не. Ще изберем един от тях. Topps Gold 25-26 сезон. Два гарантирани автографа. 40 карти, 4 пакета, по 10 карти. Два гарантирани автографа и два паралелни карти на кутия. И в късметлийските кутии, разбира се, има кейс хитове и така нататък. Така че започваме с отварянето на тази интересна кутия. Ще дадем на жената да избере един. Няма да ми кажеш какво се пада вътре. Аз през това време ще взема едно топлодърче. На топлодърче един блокър, защото тук нещата вече са по-интересни. Започваме с първата карта, която е Коби Мейно за отбора на Манчестър Юнайтед. Картите имат уникален дизайн. Много са яки. Никол Райли за отбора на Ман Сити. Видим картите как са. Много хубав. Тези планетки са релефни. Цялата карта е релефна. Много хубав дизайн. Даже команите са доста добро качество. Ама Дяло. Това е пакета на Манчестър Юнайтед. И като цяло на Манчестър, защото имаше и Никол Райли. Това е Ноа Окафор за отбора на Лидс. Продължаваме с Жоао Гомес за отбора на Улфс. Надяваме се на хубави автографии. Това е номерирана карта 57 от 75. Това е Брайтън е, да. Брайан Груда. Future Stars. Руки. Това е Арчи Грей. Не, това е Хари Грей. Не, Арчи Грей. Сбор на Лидс. Адам Уортън за отбора на Кристал Палас. Това е инсърт много як. Cracked Ice. Това мисля, че е един паралел, който се пада. Мохамед Кудус. Много яка карта. Ще оставим тук. Мохамед Кудус отбора на Tottenham Hotspurs. И завършваме с Бруно Гимараш. Това е друг такъв Cracked Ice. Много як. Паралел за отбора на Нюкасъл. Да видим жената какво е извадила. Какъв е бил късмета. Маркус Едвардс за отбора на Бърнли. Доминик Солсой. Дани Уелбек за отбора на Брайтън.
Крис Уд за отбора на Nottingham Forest. Кайл Уокър, Бърнли. Дани Уелбек. Това не е първият автограф на Дани Уелбек. Бивши играч на Манчестър Юнайтед. Мамаду Сангаре. Руки за отбора на Ман Сити. Лукас Пакета. Крактайс паралел. Брайан Бемо. Другия крактайс паралел. Тук са 3. И Омар Мармуш за отбора на Ман Сити. Така. Какъв е стана да късмет. Тези пакетчета са доста здраво залепени, не са като другите. 6 Дине Талби. Сбора на Съндърланд. Жоал Гомес. Коди Гакпо. Ливърпул. Ще е на карта за колекцията. Лиам Далап. Сбора на Челси. Елит Голд. Мартин Йодегард. (52 от 75). Еван Нилсън автограф. Поне е номериран. Можеше да е по-добре, но това е късмета. Рейган Хески за отбора на Манчестър Сити. Малик Дилф за отбора на Уест Хем Юнайтед. Оли Уоткинс за отбора на Астън Вила. И завършваме с Дъглас Луис Nottingham Forest. Дани Уелбек и Еван Нилсън са два автографа, които са ни гарантирани. Сега може да се падне нещо друго, но силно се съмнявам. Така, да видим какво се крие в последния пак. Джон Магин за отбора на Астън Вила. Мати Кеш. Кайл Уокър за отбора на Бърнли. Харви Елиот, пак Астън Вила. Елит Голд от Бакайо Сака. (40 от 50) на Калъм Уилсън. Мидас. Това е 36 от 50. Много интересен паралел на Шави Симънс. Мидас. Не знам колко са редки тези, различни от останалите. Ще го сливнем и него. Ще напишем после колко е рядък. Дали е нещо кейс хит, защото не знам как изглеждат. Стефанос Цимас за отбора на Брайтън енд Хоув Албион. Елизер Майенда за отбора на Съндърланд. И последната карта е на Карлос Балеба за отбора на Брайтън енд Хоув Албион. 36-50. Можеше и да е по-добре, но винаги можеше да е по-зле, така че надявам се да ви е харесало видеото. Ще се радвам, ако сабскрайбнете, ако харесате, ако споделите, ако коментирате, за да може да подпомогнете развитието на моя канал. Благодаря ви и до следващия път.